Здравейте хора, вие сте с канала MIM Masters и днес ще правим видеостротки част 4. Да. Така. Имаме гост в канала Дени. Нали вчера участва? Да. Ей, пак и какво? Ще се опитам, като ходим на един ваш познат скок, ще се опитам тейлвип, защото аз тук на земя го мога почти. Не го можеш. Не го мога, но почти. Само не го лепвам, ето. Хора, сега ще тренираме. Също така, линк долу в описанието. Чай, че това съм специал. Има за два канала. Football and Video Games и MIM Masters. Ако ние сега снимаме в MIM Masters, но ако се чудите още откъде да гледате видеа с тротинетки, отивайте в Football and Video Games и там ще намерите видео. Но също така... Ай, спри да се рекламираш канала постоянно, бе. Таки ли ще кажеш? Също така ще има и канал Mert Master. Абонирайте се, той вече почти прави 15 абоната. Айде представи се, какво обръщаш тази камера. Та хора, сега е перфектният момент да се абонирате и да праснете лайка на това видео. Нека това видео да събере поне 5 лайка. Айде, правим го. И да не се отплесваме сега, почваме да тренираме с някои трикчета. Сега ще направим... Хора, сега ще правим 90, 180 и бар спин. Хайде да започвам. Айде, първо с вас. Сега 180 си правим. Сега отиваме на другия скок. Ето това скокче там сега ще скачаме. Сега Марти иска да скача един скок, я да го видим как ще го скочи. Сега се запътваме към един ваш познат скок. Всички скокове ще ви познати от това видео. И на края на видеото... В края на видеото ще има, Марти ще ви каже какво. Ела, Марти. Има нов скок. И е много висок. Ще го опитам на тейлвип, хора. На края на видеото ще има нов скок. Да. И доста висок. И ако искате да го видите, останете до края. Айде, ние отиваме на Пирин. Сега се запътваме към скока. Сега ще скачаме ето това скокче. Сега ще ви го покажа, т.е. вие вече знаете кой, но ще ви го покажа пак. Ей, този там, вие го виждате. Хора, скочихме тука и сега отиваме на друг скок. Давай, сели!
скочихме от тук на уипчета. И сега отиваме на друго скокче. Пристигаме на локацията. Това се бори тротинетката му. Ко пипаш, бе? Сега ще скачаме. ние сме по рундовето. Първи рунд е първо стъпало, мерото няма да прави. Аз правя най-високото директно. И аз ще направя абсолютно всичко. Защото аз бутам. Рундовете са 4, първи, втори, трети и четвърти, докато 3 от тях са стъпала. Айде хора. Той последното е стъпало, ама по-широко. Скачаме пред ето тези рундове. Рунд 1, 2, 3 и 4. Вижте рунд 4, само го забележите. На вас може да ви изглежда нисък. Ама... Абе, бая си е високичко. Аз ще го опитам на тейлвип. Аз ще го опитам на уипче, да я знам. Да, нещо на уипче. Хора, гледай. Ще мога на земя. Марти, давай! Аз не скачам всички. Давай, да. Това си правя, да просто ще направи така. Ето го и Марти. Давай. Хора, и аз нямам. Ето го. Мерчите е първи, ето тук. Малко ме шупе, ако трябва да съм честен. О, браво бе! Иван. Ще го скочи на уипче, добре. Да видим. Мерт сега се приготвя и ще скочи. Айде давай. Ма на тейлвип. Браво, уип. Хора, дългоочаквания момент дойде. Иван ще се опита на тейлвип. Ще го правиш ли на тейлвип? Давай по-бързо! Хора, ето го него. Вече е надъхан, ето го, виждате го. Оп! Засилва се, бе. Хора, последен опит на Иван. Надъхан е яко. Мале! Защо? Почти! Хора, Иван иска още един опит. Ще успее ли? Тренира си тейлвипа. О, не, за малко. Иван иска още един опит. Така. О, не, за малко, човек. Хора, може би последен опит, може би, не знам как реши Иван. Но Мартин яко се надява. Оп! О, не! Айде, Иване, давай! Може да... О, не, за малко! Иван пак ще се пробва. Да, докато не успее. Давай, Иване! Стискаме ти палци. О, май гад! За малко! Хора, Иван пак ще се пробва. Човек, все по-близко и по-близко е. Хора, той се моли просто да успее, да видим. Буквално беше е така. Хора, ето го скока и засилката е от ето там. Аз няма го скачам очевидно, но Мартин явно си остава. Казва се, че от скока, който искахме да ви покажем в края на видеото, ни изгониха. Изгониха ни от скока и... Мартин провали. Някаква кисела бабичка, сега ще ви покажем на камерите, искате ли? Не. Айде хора. И само да кажа, отказах се от тейлвипа, човек. Заболяха ме много краката. И ръцете. Може би в следващия епизод ще го направим. Айде 5 лайка. Това Айде, беше... 5 лайка, бе, толкова малко искаме от вас, хора. И да, това беше. Но Това изчакай беше от нас. Абонирайте се за канала. да скочим друг скок, който е по-безопасен. Окей, хора, в следващия епизод ще направя тейлвип и шахти може да скачам. Шахти с телефона! Окей, хора, да ви кажем чао, абонирайте се за канала, праскайте лайка и чао! Чао!